Sopra ginocchio! I remind everyone to keep your face mask on all the time and sit at least 1 feet apart from each other. Thank you. Категория 125 кг, смена финал, победа за процесия Силопетки от Венецуела. Следваща среща същата категория Сумит Сумит Индия, Александър Романов, Молдова. Мат Ей, winner, Хосе Даниел Диас Роберти, Венецуела, with red. Next match in the same category, Сумит Сумит Индия and Александър Романов, Молдова. Веднъж умоляваме всички, които са заели местата по трибуните, да сложат своите предпазни маски и по възможност да се седят през място.
Leading. Winner Georgi Edishashvili, Azerbaijan.